Ето как изглежда връщането за мен. Връщам се към себе си, когато спра да се сравнявам и се запитам, аз какво наистина искам. Връщам се в себе си, когато вместо да посегна към социалните мрежи, избера да поседя 5 минути в тишина. Връщам се към себе си, когато отложа излишното кафе и си дам въздух, а не стимулант за малко. Връщам се към себе си, когато отида да тренирам дори без желание, защото знам, че след това пак ще съм аз. По-добър аз. Връщам се към себе си, когато вляза в стаята при децата и оставя телефона в другата стая. Гледам ги право в очите, а не през екрани. Връщам се към себе си, когато си свърша работата за деня и си позволя да дишам спокойно, без вина, без непрекъснато мислене в празни обороти. Връщам се към себе си, когато призная грешка, вместо да я заобикалям. Връщам се към себе си, когато си спомня, че не е нужно да бъда перфектен, за да бъда достоен. Нужно е да бъда искрен. Искрен със себе си. Това е смисълът. Не да избягам от всичко, което ме тревожи, а да се връщам към онова, което ме успокоява. Да не търся друг човек, друга версия или друг живот. И колкото повече се връщам, толкова повече разбирам едно. Аз не искам да бягам от себе си. Искам да се намирам отново и отново. Всеки ден. По-малко. Така се живее истинският живот.